Господин Загочевич, след 42 дена Славия се завърна в футболния терен, макар и в неофициална обстановка. Какви са първите ви впечатления след днешния матч? Окей, не мога да съм доволен на резултата. Можеше да изиграем и по-добре този матч срещу млада случани. Мога да съм доволен горе-доле последните минути, някъде към 20 минути на първото полувреме и началото на второ полувреме. Така да имаме си малко тренировки, нали? Ние сме някъде горе-доле на нека 7-8 тренировки за сега. И за сигурно, нали, в течение ще се дигаме формата и съм убеден в това нещо и ще са резултати по-различни. До този момент Славия привлече някои играчи, които взеха участие в днешната среща. В крайна сметка, доволен ли сте от тяхното старание, от новите момчета при бялите? Еми, това, което видях днес, съм доволен, нали, от всички нови футболисти, така да се надявам, нали, да ще ни помогнат и вече в първенство да сме готови физически и да играем и печелим мачове. Това е лично мое мнение. Видя се много футболна агресия днес във вашия отбор, особено през първото полувреме. Това ли е нещо, което ще искате отбора да практикува в хода на пролетния полусезон? Не, за сигурно, да, това е начин. Даже и по този начин играхме и първия полусезон и се надявам да продължаваме това, което е много важно, да имаме едно постоянство в игра и едно самочувствие и това е начинът, по който трябва да си действаме във всеки мач. До този момент видяхме някои входящи заявки в отбора, може ли да очакваме нови такива следващите ни или по-скоро дори изходящи? Не, ти чух първите думи, само извинявай, не чух първите думи. Видяхме няколко входящи трансфера при Славия до този момент. Може ли да очакваме на следващите няколко дни да има още такива или евентуално изходящи футболисти? За сега това е, нали, с което се разполагаме. Възможно е евентуално, нали, да някои от футболистите да се тръгват в другите отбори. Така, значи това го очакваме, може би, в тия дни. Това, което сега в момента си имаме и разполагаме, имаме се достатъчно хора и една конкуренция, която мислим ще ни помогне много в резултатите. Много благодаря.